20 февруари. Късните студове на тази зима се усилваха повече и повече от северните ветрове, които духаха непрестанно от 2 недели насам. Дунавът беше замръзнал. Един дебел пласт лед беше облякал като в медна броня величествената река. Мястото, дето друг път се синееха горите вълни на Дунава, сега беше една бяла поляна, която на юг се свършваше с висок бряг, дето грачеха чавките, а на север се сливаше с безбройната влашка равнина. Вместо параходите и лодките, които друг път кръстосваха и бръчкаха безшумните струи на Дунава, сега като по един естествен, създаден от памти века мост, скърцаха кола, чернееха се пътници, които безстрашливо през кафенените и безчувствени гъти на реката минуваха и заминуваха от единия бряг на другия. Но отдолу, 1 метър под тях, се стремяха черни, шумящи сърдитите лази, като бойните вълни на една душа, която забуля едно хладнокръвно лице. По турския бряг на близко разстояние се мержелееха малки дървени колиби, пралични отдалеч на гробове, сред пустите и голи пространства, покрити сега с снежна пелена. Но нощем малки огънчета весело блещукаха в тях и неодолимо влечаха погледа на пътника, който сега се скиташе из тъмнината по влашкия бряг. Той нощен скитник беше македонски. Той сега се беше предрешил на същ селянин с кукла и влашки кожух. Едничкото нещо, що го отличаваше от истинските селяни, беше револверът, който една опитна ръка можеше лесно да напипа отзад под кожуха му. Часът беше 9 или 10. Ледовит вятър духаше в пустинята. Македонски стоеше неподвижен на брега, с очи впити в червеникавите огньови на караулите. Би казал човек, че това е някой замръзнал на поста си солдатин. И с един път тая неподвижна фигура се помръдна в трескавия мрак и закрачи към Дунава. Слезе по слабата наклонност на брега и опипом взе да стъпва по щърбавия лед, като се опираше на тояга, въоръжена с остър бот на долния край. Нямаше нищо по-страшно, по-таинствено и по-зловещо от тая черна сянка, която сред нощта като привидение се мърдаше над задрямалата бездна. Македонски вървеше направо, без път. Безшумно умираха стъпките му по дебелата ледена кора. Само тоягата издаваше равномерно глух, остър звук при всяко забиване в леда. Когато Македонски дойде до средата, той си обърна гърба на североизточния студен вятър и застана неподвижен там, за да се почине малко, защото пътят, що беше изминал, ако и къс, поради неравната си грапава повърхност го умори ужасно. Вратът и гърдите му бяха облени с пот. Вятърът се духаше и пълнеше нощната самотия с гробовен шум. Това беше погребално пение на един мъртвец, покрит с бяла плащеница. Македонски отдъхна и пак завървя тихо, равномерно, бодро. Тутък си на пътя му се изпречи една черна ивица. Тая ивица се протакаше надлъж по течението на Дунава и края й се не виждаше. Това беше един вид тясна река, широка около 3 разкрача. Вероятно, едно течение, което зимния студ не бе успял още да покрие с кора. Македонски се спря, слисан пред това неожидано препятствие. Водата, черна, страшна, шумеше глухо пред него и отваряше една грозна пропаст за стъпките му. Той хвърли проницателен поглед наляво, после надясно, но сред белината на снега, който тънко покриваше кората на Дунава, черната ивица се простираше и тъмнееше нескончаема. Немислимо беше да се заобиколи. Македонски стоя няколко минути в нерешителност. Нощният вятър брулеше лицето му, но той не чувстваше. Най-после тръгна назад бързо, решително. Някакво вдъхновение
види се му дойде. Той се опъти право към влашкия бряг, дето се мяркаше една пуста дъщена колиба. Скоро се изкачи на брега и приближи към дъщената сграда. Пусна тоягата си и захвана силно да си търка ръцете, за да ги стопли. После посегна към стряхата. Хвана една дъска, що стърчеше, дръпна я, разклати я, дигна я нагоре. Дъската изпращя остро и пронизително, а в същия миг вратата на колибата се отвори. Излезе човек рунтав, кологлав и с дебел влашки кожух. Той хвана грубо ръката на Македонски и извика: „Хей, Харсъс, защо отпаряш дъската?“ Но Македонски, без да го слуша, продължаваше да мъкне дъската, която се беше вече отправила при първото дърпане. Непознатият тласна силно Македонски: „Разбойнико!“ Македонски, без да пусне дъската, изгледа застрашително влаха и му проговори ниско: „Махай се!“ „Остави я! Кой си ти?“ „Махай се!“ повтори Македонски ниско, като я сваляше вече от покрива. Непознатият сграбчи дъската и изкряка яростно: „Няма да я оставя! Разбойнико!“ „Влез си в колибата“, казва Македонски запахтян, като го блъсна в гърдите с ръка. „Караул! Караул!“ развика се влахът, като стискаше дъската. Тоя вик се разнесе надалеко из нощта. Македонски се огледа смаян. „Да ти я платя, побратиме. Вземи 2 франка“, каза той, като му подаде парите. „Караул! Разбойници!“ викаше със всичкия си глас упоритият влах, като изтегляше железните си ръце спасителната дъска. Македонски почувства, че има работа с силен противник и че положението може да стане критическо. Без дъската нямаше възможност да премине бездната и остаяше на влашкия бряг, може би в ръцете на властта. И тъй, една дъска можеше да осуети цяло едно предприятие. Беше време да се действува решително. Той изграбчи с голяма сила дъската, както беше изграбчил и влахът, напъна се, изпахтя, бутна противника си и падна върху него. Влахът, разтреперен, упорит, лежешком, силно притискаше дъската на гърдите си и изпущаше пресекнати гласове. Тогава Македонски, когато това безумно съпротивление докара до беснотия, стана прав, хвана дъската за единия край, опря се кръка около корема на влаха и с едно бързо извиване измъкна от ръцете му. Издигна я възло и я стовари на главата му с една страшна сила. Влахът не мръдна вече. Бързо взе тоягата си и с дъската под мишница той се завърна към незамръзналата река на Дунав. Спря се до нея, измери я с поглед, опита с тоягата твърдостта на леда и внимателно хвърли дъската на 2 бряга на бездната. Той импровизиран мост, широк, нещо педе и половина, едвам се опираше на краищата на леда. Една никаква случайност, едно малко кривнуване можеше да го превали. Македонски, който от години не беше се кръстил, сега пред тая зеюща яма неволно вдигна ръка и се прекръсти. Стъпи на страшния мост и премина благополучно на другата страна. Така по-после, на 1876 година, сториха и Бенковски, и Волов, когато насред замръзналия Дунав им се беше изпречила една река срещу Бекет. Македонски се приближаваше към турския бряг и ясно вече виждаше светлините, що излизаха из малките прозорчета на караулниците. Той вървеше право, тъкмо към точката, която пресичаше на 2 равни половини разстоянието между 2 стражи. Знаеше, че там пороите са изрили едно долче и в това долче мислеше да влезе. Необясними чувства вълнуваха сега гърдите на Македонски. Той угаждаше, че колкото по-скоро доближи до желаемия бряг, толкова по-много влязаше в областта на премеждията, опасностите и ненадейностите. Чувстваше това и бързаше. По благополучие, заедно с напредването на нощта, мракът се скъстяваше, но окото му, фамилиаризирано вече с нощта,
Продължаваше ясно да отличава всичките особености там. Караулниците, неравните очертания на бреговете, чернующото се долче и назад далечината Гюргево, мътно осветлено, заприличало на един вълшебен град. Най-после той доближи брега, вмъкна се в долчето и там се спря и се услуша. Всичко спеше. Караулниците вече се не видеха. Два невисоки изронени бряга стърчаха от двете му страни. На юг беше тъмнината на долчето. На север се разстилаше един неясен хаос, пепеляв, неопределен, далечен като сън. Бръкна отзаде под кожуха и извади револвера си, който остана в дясната му ръка. Тоягата мина в лявата. Завървя пак тихо, предпазливо из долчето, което стана плитко и главата му се показа на брега. Веднага той се гледа, че не надалеко, на 50 крачки разстояние, нещо като човек, увито в черно, се мърдаше. Той погледна харно. Той човек се мърдаше и идеше насам. Стори му се даже, че под мишницата на непознатия стърчеше нещо, навярно пушка. Позна, че той беше солдатен от караула на пост. Македонски бързо се сниши и се лепи до яра. Тоягата се заби в глината. Откъртя и като се ронеше, произведе глух шум. Македонски се услуша. Кърдите му бахтеха да се пукнат. Кой е там? Раздаде се по-турски един глас из пущинака. И стъпания от чизми се чуха. Македонски не дъхаше. Той легна цял на гърба си в тъмното дъно на долчето, опря се очите в края на брега и посочи револвера към същото място. Стъпките приближаваха. Мястото, дето Македонски дебнеше сега, беше един ров сред дола, изрит от дъжда и обрасъл с пустали храсти. Тъй, щото в мрачината на нощта той се сливаше с тъмния им шар и правеше една обща сянка с тях, в която нищо ясно не се разпознаваше. Над него висеше пепеляво намръщеното небе на зимата, грозно, мълчаливо, застрашително. Той се услушваше неподвижен, с револвер насочен нагоре. Стъпките отслабнаха. Вероятно солдатинът се завръщаше нататък, уверен, че шумът, който зачу, беше случайност, някаква или измама на слуха. А може би и внезапен страх го обзе, нещо, което е възможно. Но Македонски още дълго стоя в това положение, с напънат слух, с опулен взор и без дихание. Най-после никакъв шум не се повтори. Той се помъчи тихо да помръдне своите премръзнали членове. Усети, че гърбът му е като лед и краката като камък. Ах, уредихме я. Замръзнах, пришушна си той и полека се опря на двете ръце. Седна, повдигна се предпазливо, проточи в си врата и подаде се главата на трудливия бряг. Наоколо беше пак пусто и мъртво. Лъзешком излезе на другия край на долчето, стъпи на поляната и фукна през златлената. Подир няколко минути бяг, той се намери в една долина, каквито обикновенно правят неравностите на крайдуновските брегове. Поспря се там, за да се отдъхне. Усети, че краката му се постоплиха и се озърна изпитателно, за да узнае посоката си. Подир това пак тръгна. Когато възлезе на един връх, далеко на запад му се мярнаха неясни светлини, които означаваха, че там спи Русчук. Той удари към югозапад, та чрез едно полукръго движение да приближи града, като избягва близостта на караулите. Последните светлини мъждееха и умираха в Русчук, когато Македонски доближи до града, успоредно с станцията. Пред него се показваше белезнявата черта на шосето, що водеше в града. Опасността беше сега по-голяма. От 3 вратни се влизаше в бабината тонкина къща. Навярно, нощната стража още обикаляше и можеше да се срещне с нея. Той помисли малко и тоз час взема посока към Дунава. Наведе се. Прегъна се и хвана да подпрепва бързо и безшумно нататък.
приличаше на един вълк, който обикаля нощем краищата на градовете. Изведнъж пред него се бял на Дунавът, покрит с тънко було от сняг. Той слезе из урвичката и хвана да се ниши покрай брега. След малко време той хвана една стръмна пътека, която едва млечеше по урвата на високия бряг, въз който стърчаха се ромашките къща на Гердапа. Едно куче го съзря отгоре и залая, на което му отговориха всичките псета на околните къща. Стигна на върха на брега и влезе в един двор, който нямаше зид към Дунава, освен едно дъщено одърче. Стърчеше там. За един миг Македонски мина през двора и предпазливо почука на въртичката. Чуха се стъпки отвътре. Кой си? Попита един женски глас. Твой син, отговори Македонски, като си тури устата в дупката. Прибави. Македонски. Вратата скръцна и баба Тонка се показа. Тук ли е дяконът? Попита той. Вместо отговор, баба Тонка попита. Отдека идеш? От Броила. Чакате, каза тя и тръгна пред него. Запалката трасна и свеща освети една стая, в която Македонски почувства приятността на един топъл въздух. Нямаше никой там. Бабата се изгуби и след една минута се завърна. Синко, ела по мене, долу е, рече тя и пак излезе, последвана от Македонски с лампата в ръка. В пруста дойдоха пред една четвъртита дупка, отворена в пода. Когато се затваряше, не се познаваше, че има там дупка, защото дъската, която й служеше за захлопак, имаше вид, като да е закована, но само с главичките на прекъснати гвозди. А за да не се мърда, когато стъпаха отгоре й, беше закрепена с железни ветла, изкусно прикрити. Македонски последва бабата и в тясната подземна стълбичка. Отвори се отдолу една врата и те влязоха в стая, доста широка, добре послана с черги и осветена. Пред един стол, претрупан с книги, хартии, вестници, с червени восъци и други писалищни потребности, седеше Левски, наметнат с кожух, и пишеше. Тая подземна стая служеше за писалище и работен кабинет на всички апостоли и агенти, които нощуваха тайно в дома на баба Тонка. Македонски седна на посланото с червен килим одърче. Усетилите някой? Беше първата дума на Левски. Никой. Македонски бръкна в пазвата и му връчи едно писмо. Апостолът притегли свеща до себе си и хвана внимателно да прочита. В това време горе гостолюбивата баба Тонка свали от полицата едно похлюпено блюдо, поразрови огъня и тури да се сгрее Господа, назначена за пратеника на браилските хъшове.